Здравейте! Това е общ хороскоп за февруари, месец на осъзнавания, избори и вътрешна сила. Февруари идва тих, много дълбок. Това не е месец на шумни победи, а на вътрешните реакции, които променят посоката ни за цяла година. Енергията му ни кани да забавим крачка, да се слушаме и да си зададем важни въпроси. Това, което живее в момента, наистина ли е моето? Общата енергия на месец февруари е изчистване, емоционална честност, освобождаване от илюзии, връщане към себе си. Много хора ще усетят без причина умора, желание за дистанция, нужда от повече тишина, силни вътрешни разговори. Това не е слабост, а знак, че душата пренарежда приоритети. Любов и отношения. Темата за любовта през февруари е истината. Това е месец, в който маските падат, неизказаното излиза на повърхността, отношенията се поставят на изпит. Ако една връзка е била изградена върху компромиси, страх или мълчание, напрежението ще се усети. Ако обаче има искреност и желание за развитие, февруари може да донесе дълбоко сближаване. За много хора това е месец на въпроса: оставам, защото обичам или защото се страхувам да си тръгна. Работа и пари. В професионален план февруари не е за резки скокове, а за стратегия, подходяща за планиране, пренареждане на приоритети, довършване на стари задачи, преосмисляне на посоката. Внимавайте с импулсивните решения, особено ако са продиктувани от умора или разочарование. Финансово месецът иска разум, не риск. По-добре е да укрепите това, което вече имате, вместо да гоните неясни обещания. Февруари месец е за вътрешна работа. Много хора ще се връщат към стари спомени, преосмислят минали връзки, осъзнават защо определени уроци са се повторили. Това не е връщане назад, а затваряне на цикли. Ако си позволите почивка, грижа за тялото, време без вина, ще усетите огромно облегчение в края на месеца. Последната седмица на февруари месец носи яснота. Неща, които са били объркани, започват да се подреждат. Много хора ще кажат: сега вече знам какво искам и какво не. И точно това е подаръкът на февруари – яснота, която идва след честност към себе си. Послание за месеца: не бързайте, не се насилвайте, не се обяснявайте. Февруари не иска от теб да доказваш, иска от теб да избереш себе си, тихо, спокойно и без вина.